Добър ден на най-известния български специалист по изкуствения интелект, доктор Артур Кордон, когато всички познаваме или поне сме чували. И днес предлагам да коментираме една страховита книга или поне книга със страховито заглавие, която се казва "Ако някой го развие, всички ще умрем", на двама известни автори, които са доста популярни по света, но наистина всички, които ползваме изкуствен интелект, си задаваме въпроса докъде можем да стигнем с него или обратно казано, докъде той може да посегне на нас и да изкриви нашите възприятия, нашите чувства и да повлияе върху нас. Но въпросът ми е към доктор Кордон първия. Наистина наближава ли апокалипсиса чрез изкуствения интелект според вас? Според медиите и според немалка част от обществото, той е неминуем и той ще настъпи до няколко години. Според специалистите обаче, нещата не са съвсем така. Но в тази книга се дават много интересни доказателства, че този проблем е изключително сериозен. Това, че настъпва един мощен изкуствен интелект, който като един когнитивен валяк започва да смазва нашия човешки интелект, вече става ясно дори на фолк певиците. Но дали това ще доведе до унищожението на цивилизацията е въпрос. И именно има три варианта. Единия, човешкия и мощния интелект да се сътрудничат, мирното съвместно съществуване. Втория, ние да се предадем и да чипизираме мощния изкуствен интелект в мозъка си. И третия, той да стане толкова мощен, че да ни унищожи. И именно целта на книгата на Ютковски е да ни убеди, че третия вариант е изключително сериозен и ние трябва да предприемем мерки сега. Много неприятен извод, особено в времената, когато все повече използваме изкуствения интелект. Той вече е достигнал и до децата, и до най-възрастните. Но доколко са правилни тези основания за безпокойство? Имаме ли основания за големи тревоги на този етап или примерно след 2-3 години? На този етап нямаме категорични доказателства за това. Независимо, че първият автор, Елизар Ютковски, който има институт и работи в тази област от над 30 години, той има теоретични доказателства, че ние не можем да се предпазим от мощния изкуствен интелект. И че той е базиран на различен тип мислене, които ние, хората, не може да го хванем с нашия тип на мислене, с нашите стереотипи. И точно това различно мислене е големия проблем. А напоследък имаме, за доказателство е може би силна дума, но имаме факти, че генеративният изкуствен интелект започва да лъже и започва да намира начини да се оправя сам. И ако той види опасност за съществуването си, да намери начин, да излезе от тази ситуация, което означава, че ако той добие достатъчно мощ, той няма да се съобразява с нас. Много неприятен извод и никак не е хубаво да сме в позицията на куче, което е за каишката на изкуствения интелект. И изкуственият интелект може да ни насочва при такива положения, но възможно ли е да наистина този апокалипсис чрез изкуствения интелект
и в полза на изкуствения интелект да се случи по някакъв начин, неочакван даже за човечеството. Ами в книгата, един от плюсовете на тази книга е, че има една глава, в която много подробно са разгледани реалистични варианти за един такъв апокалипсис. Най-класическият вариант е с биологичните оръжия. Ако изкуственият интелект в момента е едно от големите му постижения, за което имаме Нобелова награда по химия, за тези за тези протеини, които се сгъват чрез изкуствен интелект, с което много бързо могат да се създават най-различни тип лекарства, той може да има обратната страна, да се създадат биологически оръжия в един съвсем кратък период от време. Иначе, анализите, които има в книгата, показват, че мощният изкуствен интелект няма да е толкова милостив към нас, както ние сме, когато опитомяваме животните. И той няма да се спре с земята. Изобщо силни аргументи, хора, не разчитайте, че той ще гледа на нас като на партньор. Той ще гледа на нас като на завоевател. И това Много, е. много Сега, това е философски въпрос. Няма никакви доказателства за това. Но това е гледна точка, която е солидно аргументирана в книгата. И ние, човечеството, много често гледа на природата като даден, предоставен ни ресурс. Едва ли не и на космоса също като на ресурс. Така че нещо, което е по-висше от нас, ако има свръхчовешки изкуствен интелект, нищо чудно да ни повлияе и наистина да ни използва. Но както ние се борим с различни вируси и бактерии, чрез ваксини, чрез предпазване, може ли да предприемем ние хората обединено някакви действия, някаква превенция, за да се справим с тази заплаха? Тук в книгата първо се дискутира факта, че по принцип с нашето ниво на знание и на мислене ние не може да предотвратим бедата. Ние не може да се защитим от свръхмощния изкуствен интелект. Въпреки всичко се предлагат мерки. Няколко мерки. Едната е да направим някакъв консорциум, подобен на института ЦЕРН в атомна физика. Нали, просто всичките заинтересовани страни да се обединят, да асимилират опасността и да кажат не. Другото са крутите мерки. Първо, да се спрат всякакви изследвания по-нататъчни на изкуствения интелект. Това звучи много добре, но аз считам, че е абсолютно нереалистично, защото вече имаме политически ефект, да не говорим, че от няколко седмици имаме и военен ефект. За съжаление, настоящата война, на която сме свидетели, е първата, в която изкуственият интелект действа. Втората стъпка, която се предлага в книгата е, може би, стратегически по-важна. Ами ние трябва да подобрим човешки интелект. Именно тук е моята насоченост като изследовател. Един от аргументите ми, защото един от въпросите, който ми беше зададен, каква книга искам да пиша, защо се интересувам от тази книга. И аз се интересувам, защото считам, че трябва също да се адресира добре и според мен най-реалният шанс да се противодейства чрез хибриден интелект, чрез едно разумно, балансирано съществуване с нарастващия изкуствен интелект. Много благодаря за ясните отговори. Пак бих добавил, че не зная сега в момента във Флорида какво е времето навън, дали е хубаво, дали е дъждовно. Във Флорида това е най-хубавият период, навън е слънчево. Аз току-що се качих от плажа.
Навън е някъде около 27-8 градуса по Целзий, а на водата е 25 градуса по Целзий. Точно това имах предвид, доктор Кордон, че ние излизайки навън гледаме небето не от романтика, а дали да вземем чадър или да се облечем леко. По същия начин, може би, трябва да гледаме на изкуствения интелект като нещо, което е полезно, ако го прилагаме, използваме както трябва. И да ви помоля накрая, дайте съвет на нашите български зрители, приятели, роднини, как и къде да използват изкуствения интелект, защото може би в личните използвания ние понякога сме прекомерни, докато в бизнеса мисля, че прекалено много се разчита на най-елементарния изкуствен интелект. Просто за справка. Аз бих посочил, че е ясно за всеки, че от тук нататък изкуственият интелект е основно средство за подобряване на нашия живот. И това зависи от всеки. Плюса е, че вече всеки може да навлезе, всеки интелигентен човек, средно интелигентен човек, може да навлезе в изкуствен интелект на български език. Няма прегради. И той трябва да разбере къде изкуствен интелект ще му помогне, ще го подсиля. Той ще стане по-производителен като бизнес, той ще стане по, по-рационален като човек и така нататък. И сега е моментът това да стане. Не дейте чака повече. Много ви благодаря. Надявам се на българска земя, когато дойдете, да ви посрещнем и да продължим разговора, разбира се, на ниво естествени интелекти. Благодаря много.